Аз току-що помогнах ли или буквално ме направиха на глупачка? Пазарувам си аз в Lidl, товаря си покупките в багажника на колата и до мен идва една жена и вика: како, много те моля, дай някакви стотинки тук за ядене, много съм гладна. И аз викам: нямам. Обаче тя продължава: како 5-месечно бебе, имам някакви дрехи, поне имаш ли да насъбереш? Аз всеки ден съм тук, да дойдеш да ми ги донесеш. Викам: не, нямам, раздала съм ги, което е факт. Тя обаче продължава: како някакви пари за мляко да хода на бебето да купа, много е гладно, нямам с какво да го нахраня. Викам: пари нямам, казах ти, пазарувам само с карти. Тая обаче не си тръгва и супер настоятелно: а како поне тогава ти да влезнеш вътре, на мене нещо за ядене да ми купиш, како много съм гладна, много те моля. И аз какво да правя? Писна ми, гледам я, че не е гладна, става ми някакво тъпо такова, викам: айде. Викам: какво искаш да ти взема за ядене? И тя ме поглежда и казва: ами малко хляб, ако може, малко саламче и домати. Домати. И аз шок. Гладен човек за домати, моли ли? Обаче бях с детето. Викам: айде, майната му няма да обедне от едни домати. Влязох вътре, взех и хляб, кремвеши и домати. Излязох, бутнах и по най-бързия начин турбата и се качих в колата. Погледнах я, влезна вътре в Lidl и се върна без турба, което ме навява на мисълта, че явно вътре в шкафчетата си слага пазарът от такива като мен. И в този момент се замислих: аз току-що помогнах ли или тази жена си направи пазар с моите пари? И не е въпросът в доматите. Въпросът е в това, че за първи път, когато помагам, очевидно, аз се чувствам като пълна глупачка. Чувствам се зле. Не се чувствам добре. И се чувствам, че са ме въртнали, ама много здраво. И ай сега ми кажете, вие ако бяхте на мое място и тази дойде така изневиделица да ви поръча домати, какво щяхте да направите? Аз как можех да я разкарам тази жена, бе? Наистина не знам.